Здравейте хора, днес ще играем Dead Trigger, след това ще играем Shine Runner и за финал Swamp Attack. Надявам се клиповете да ви харесат. Първият клип ще е на Dead Trigger. И така започваме. Аз гледах един от клиповете, съжалявам, малко ми ги дава на по-маничък екран, но не знам защо така. Просто не мога да го направя. Първо ще видя от автомобилното много. Приложението по-странно. Както виждате от миналия път съм станал аз много по-силен. Сега ще видите какви неща ще се купим. Малко заради. Така. Ето ме. Вижте колко неща съм включил. Сега ще видите. Тук, гледайте. Няма да правя апдейти, знаете. Ето. Дръжка. Вижте, имам пистолет. Това картечница, помпа, резачка и АК. Тук си имам бомби. Аз с малко си купа такива и бинтовки има. И си бинтовам. Така, точно по място тук. Там изключвам оръжието. Това съм да забравя един раунд. Така за чилове. Само да бинтовки, бомби, защото аз вече включих някакви дълги крака, които тичат към мен много бързо. Аз искам цял брони да по-защита по-направим най-вече. Аз искам да защита. Вече съм много силен, така че да пробвам. Скоро ще купя и това оръжие, където водата на зареждане. Това е много силно. Само един патрон и си долу и изгода. Така. И ето. Началото малко залагва. Аз като не снимам, не ми лагва. Аз ще дойде. Не съм някак покрит. Ето, гледай. Ето правда. Ей! Да, ръсне. Потом с помпата. Гледай, какъв. Да, това. Next week, yeah.
Не знам, тук като снимам клип и ми така прави. Звука трябва да намаля, че не струва гласа. Така. Аз съм хора, вижте, аз събера пари. Сега събирам пари за ето това. Юзи нещо съчете. То е много силно това оръжие, гледайте. Гледайте, 150. Тук гледайте. Пълнител 25 патрона. Може да прицелваш до 8 метра, ма хубаво е оръжието. И ако си. Чакай си да съм като колко може да прицелва. Като до 51 метра. Това другото е за близко целене. Ще изиграя един рунд една арена и ще продължа в този клип, че стана 5 минути и нещо. Ще изиграя един раунд. Че тук го има Юсен Болт. Май. Има някакъв бегач, аз му викам, че е Юсен Болт. Его е там, иде. Тая тук да го видите от по-близко. Его, Юсен Болт иде. Мисля да му отрепа той. Его още един Юсен Болт. Вижте какъв е издръжи в този. Просто да си равен. Тъмно на дърва куршума и рип. Тук от една игра ми дойде съобщение, че им са готови нещата. Глед! Това е просто адски трудно. Малко съм ако нещата хвърлях една бомба. Искам да ми пишете в коментарите дали искате да продължи с това и другата и с Dead Trigger 2. Но в нея аз мисля, че не трябва да правя порез, защото с интернета е твърде много мегабайти. Твърде много памети всъщност. 400 и нещо. О, Юсен Болт, ти си ми дошъл на гости, бе. Мари, говорим си, приятел. Юсен Болт 2. Или чакай, Юсен Болт младши. След. Гледайте ги. Не, лапа, и като шкопчетата от стрес и коста. Ще хванат и то лапат. Като Една Dead Trigger. Едно ме кепи е по-реална графиката й. Защото на двойката хем нещо. Ама Dead Trigger едно е по-трудно, така че мислите, че просто не мога да играя. Колко пъти фаунах днес? Сигурно 100 пъти. Гледайте, зад мене, отдеят. Моля, това ще ми е най-дългия клип. Ела. Така. Какво направим да се убиха? Така, ако... Не падам с някакви парички. И до тук си купа малко. Да 600 ми яде. Аз ще ги събера парите. Добре хора, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви хареса. Ако така може да се абонирате за моят канал, да харесате клипа или да напишете един коментар. Надявам се да ви хареса и до скоро.